Ти малко повече за черното. Знае ли със сигурност, че съществува? Със сигурност има. Хората си залагат, не знам какви къщи там по Китай, по Филипини. На наши мачове. На наши мачове. И на други мачове. Манипулират се. А как се манипулират? През съдиите? Единият е през съдиите, другият е през президентите. Президентите през футболисти, които са по-близки до президента. И какво отива и каза, днеска падаме. Еми да. Момчета. Не е само да паднеш да биеш. Има и днеска да си изкарвам червен картон, утре да вкараме 5 гола, други ден да е резултата 1-1. Заложници, те са ги измислили хората. Има за всичко. И нашите мачове са вътре. И мисля, че и окръжните мачове. Селските истории там май почнаха да влизат, което е пагубно.